Проведе се такава среща и аз съм много доволен от начина, по който протече тази среща. Ние бяхме четирима души, които обсъждахме, нали, директора на отбора Георги Иванов, господин Баждеков и господин Батков. Обсъдихме нещата така първоначално и аз съм много доволен, че нямаше изхвърляне, а съвсем професионално погледнахме на нашите болни позиции, на които трябва да обърнем внимание. Не мога да посоча някакви имена, към които, нали, евентуално ще бъдат привлечени в нашия отбор, тъй като, както ви казах, трябва да изчакаме да свърши шампионата, за да не обиждаме играчи, които са в тия позиции. Би трябвало да използваме най-доброто срещу Търговище, тъй като матчът е от голямо значение за нашето развитие в шампионата. Така че няма да подценим нещата и да се правим някакви експерименти за този матч. Ще уважим и този противник. Ние нямаме право на такива експерименти, между другото, защото сме в такова състояние, че, нали, трябва да едновременно с желанието и старанието да отборът да има добри изяви, трябва да има и резултатност. Така че няма да има експерименти срещу отбора на Светкавица. Не, победите не са най-важното нещо за мен. Естествено, те са важни, но не са и най-важните. Ние трябва да се променим играта и начина, по който играем. Така че това е въпрос на време и на работа. Ще разчитам на лагерите, които предстоят в подготвителния период. Не може да се побеждава, и особено Левски да побеждава по толкова неубедителен начин. Разбирате, вие чувствате сигурно, че не сме убедителни в тия срещи. Много добре, че побеждаваме, но аз не съм такъв прагматик. Обичам, нали, отборите, в които работя, да показват и съществен футбол, предлекателен, за да си върнем феновете на стадиона. Трябва да играем привлекателно и разнообразно, а ние не сме готови, и тия травми, които постоянно получаваме, също влияят, нали, на начина на игра. Дари отново. Не знам дали ще може да отговорите на този въпрос, но колко време ще ви трябва, за да достигнете това ниво, така че отборът да е привлекателен, като подготвителен период? Мисля, че е достатъчен. Те ще имат там и изиграни матчове, контролни, които ще се покажат, не резултатите от тях, а самата игра ще покаже доколко футболистите усъвършенстват новите идеи.